Последните няколко години в нашето училище стана традиция да се провеждат състезания по професии. И тази година към участниците от специалност хлебар-сладкар се присъединиха и ученици от по-новите специалности, от готвач и от сервитьор-барман. В състезанието се включиха 6 ученика от специалност готвач, като 3 от 10 клас, останалите 3 от 11 клас, 4 ученика от професия хлебар-сладкар и 2 ученика от сервитьор-барман. На всеки състезател бе предоставена кошница с продукти и в рамките на 3 часа готвачите трябваше да подготвят ястия от тези продукти, а хлебарите и сладкарите трябваше да направят или пита, или торта. Беше даден начален старт, всички взеха работните си места и започнаха работа. Ентусиазмът беше голям. Трябваше да намокра чинията преди това. Може да ти знаеш друго? Да запалят по-една. В този случай да сложи това в средата. Нещо, което се еде. Ти не имаш чиния, за какво се бъркаш? На бате хубавец. Я, Мартин, какво готвено? Му напред. И както всяко начало, и тук има край. Какво се получи накрая? Получиха се 6 съвсем различни блюда, за които журито в състав от 4 човека, включващо преподавателите по специалностите и външен оценител, представител на хотел Свети Никола, извършиха оценяване по критерии, сумираха точките и останаха шокирани от получените равни резултати. Йордан Макинджиев и Мартин Кайтазов се оказаха с равни резултати. Затова журито присъди 2 първи места. На второ място само една точка след тях бе класирана Катя от 10 клас. Всички много се зарадвахме и ги поздравихме за добрите резултати.